Маймо, коя година си ровам? Коя година си? Коя година си? Коя година си ро? 85 ли? Кай му ти коя си? 7 години споменачко е, посерко еди. Ти таксист. 85 колко има, бе? 7 години има ли? Ти ки ми кажеш на мен. Все там минаме. И аз математикът посерам тега, бе. Да. Сега да кажем. Маймуне. Постави му нещо, постави нещо. Кет посерам. Ма дали ке ми го набутиш или ке го набутам? На математика не знам. Яла, дали ке ми го набутиш или ке го набутам? На това не знам. На това не знам. Дали ке ми го набутиш или ке го набутам? На математика, ако не та посерам, ако не та посерам, ясте. 5 е 2. Да ти математичар, бе. Абе те посерам, бе. Всяк ти кажем една. Ето преците. 326 поделено с 725. Не. Що се смеете с мен? Ела бе, ела. Що се смеете? Ти казвам колко е, Чеки. С X 0. Аха. Фиксни делено на кратце. На X па на делено с 263. Пак кажем. Найс. На баба. На баба ти пулката 15. Да не изпади. Айде срачуните колко. Да не изпади 236. 15 е, бе. На, курма грешки. Толкова е. И аз казах, че Кажа пак, кажа пак. бате, и аз казах, че